Абе, ти луд ли си, бе, човек? Я намали тази музика. Намали тази музика веднага. Гаси колата. Така. Те сега ще ти сринем цялата фамилия. Добре, господин полицай, малко съм се напил и ми е весело, нали? Няма значение. Момче, стой до колата. Само ти стой до колата. Добре. Да го гледаме. Я да видим сега. Господин полицай, тази песен много! Абе, намали колата, бе, момче, намали да ли те пием, бе? Добре, извинявам се. Значи, различно огледало. Това съм го написал минали път. Сега. Я ми остави чистачките, бе. Мръсно. Кое е мръсно, бе? Ти си мръсен, бе. Мръсна кола. Така. Музиката на 6, ей. Светни. Светни да не рипвам. Светни светлините. Бели са, нямаш право да ми кажеш нищо. Добре. И жълт. Това добре, сега ще го гледам. Абе, що караш на шибидаг, бе? Брат, хубавото време, времето хубаво. Значи, представи си. Музиката, чуй. Абе, намали като ти камне, момче. Абе, намали, бе. Значи, представи си някой оттам метне един камък и падне тук и удари онова момче. Абе, ти пил ли си, бе? Яла тук, бе! Господине, върнете се тук. Малко по-сериозно, що обръзам. Така, това нещо не е ли за слагане, господин? Не го слагайте, няма смисъл, не. Това над ли какво правим с него? Какво правиш с него? Като се напия с 1 километра и правим така, те се бесим. Значи ще ви осъдим за самоубийство. Аз за това знам, че си използва, брат. Стой сега, тук копченица, всичко ли работи? Абе, какво е това, бе, човек? Музиката работи. Абе, защо така те работят за тебе, бе? Защо музиката работи? Момче, я слез от колата. Може ли слез? Мали, сбобирани за звънение по време. Сега, момче, дай документите да видим от колата. Брат, не моля да разрешиме проблема нещо. Абе, какви сте неща? Абе, взими си! Добре, яла тук да пишем един акт. Че, бе? Дай документи. Документи дай. Какво ти трябва? Талон? Господин полицай, понеже нали малко съм пинал и като връщах издам да ударих с гърнето. Така, сега. Да видим талончето. Тук имаме крадена кола. Значи... Яла тук, бе. Ти знаеш, че колата ти е крадена, бе. Така ли, бе? Ми обявена за кражба, бе. На кое име е тази кола? Още! Абе! Ей! Тук! Стой, бе! Стой! Ела тук! Чекай малко! Стой малко! Колега! Яла тук, че те намърмалат мамата си, бе! Яла тук! Бърже! Вие ще лицето да го... Хамка ли? Дай ми пари, бе! Айде, бегите! Господин полицай! И! Седи Сега ще пишеме и колан. Колан. Сега да подпишете тук. Елате тук да подпишете. Подпишете. Ето тук. Подпишете. Значи, господине, акта ви ще е около 1000 лева. Махайте се веднага, господине. Ама ти викаш ли ми? Ама ти викаш ли ми, бе? Ама викаш ли ми, бе, момче? Абе, спри тук, бе! Какви още проблеми имаш ти с мен, нали ти дал пари, бе? Знаеш какви проблеми? Какво? Нати парите, бе. Ти с 10 лева ли ще ме подкупаш, бе? Подкупваме с 10 лева, бе. Абе, с 10 лева ли ме подкупаш, бе? Брат, колегите ти с по 2 леги... Абе, ти нямаш и от това да взимам 10%. От 1000 лева са си 100 лева. Къде ще ме подкупиш 10 лева? Чуй, брат, чуй музиката. Значи, разбито табло. Папа, разбито табло. Ще ти разбием главата след малко, ей! Абе, не отваряй вратата, що ще бием, бе, момче? Леле, те са излизнаха от другата страна. Айде ял тук, бе. Яла да нема пияницата долна, бе. Яла, бе. Че, брат? Яла долна, бе. Това е моите кучета на федералните. Яла. До стълбо. Това не стълб, бе. Де, бе, тая астра, де, бе, тая кочва. Ева да чуеш музиката. Къде са Пали наркотиците! Нема нищо.
Какви наркотици, бе, сега? Абе, ти у кофа ли носиш наркотиците? Брат, Абе, ти у кофа ли ще носиш, бе? криза. Абе, бати това. Поръстал? Я ще кажа кой е поръстал. Я ще чезе. Ей, Дърси документите. махни се от моите кола. Цепим. Я да видим сега. Охо, това е изтекло. Кое Още бе, преди всичко платено, Още бе. декември месец това е изтекло, моето момче. Изтекло ти е главата, бе. Така. Еми, добре. Свободен си, ама акта под 2000 лева няма да бъде. Добре, брат, 10 лева сега ще я скочепиш и да... Искам, моля, нещо само, не сме нашия Да, орадър. повече проблеми няма да имаме. Режи то акт на 2 и да ме нема. Айде. Лек ден. Нема, го режем, ама грам това. А ти се подписал моето момче, ти се подписал. Така ли? Да, айде изчезай, изчезай. Айде. Изчезай,